Здравейте хора, аз съм TurboXBG. Днес ще играем в Minecraft. Ако сте гледали миналия клип... Чакай, какво е? Имаше един клип, в който една игра на някакъв беше Стигман. И има още един, след този ще го кача по-скоро в понеделник. Трябва да качем. И не мога да сменя скина поради някаква причина. Не мога да го сменя. И това гам. Но е една добра новина. Ако бяхте гледали ония клип с Стигмана, щяхте да разберете, че бебе зомби имаше голяма разправия с него. Не ми грам на къщата, нали? Нищо, че ме фърли на 200 блока. Това... Да. Безплатен камък няма да откажа. Дан. Защо ми насича? Сериозно ли тази овца не дропна нищо? Явно целта за този епизод ще бъде просто Сетих се какво е. Ще се върна, когато събера материя. Хора, върнах се, събрах достатъчно камък. Обрах всичко тази къща. Тя беше така, имаше камък отдолу. Да, вчера не го бях заснел, направих се водопад от тази страна. Може и другата да си направя водопад. Но целта ми на този епизод сега ще бъде да си направя кула. И това дърво седи добре тук. Или нещо друго. Но ще бъде кула. Защо ще бъде кула? Защото не знам, че ще бъде кула. Ще се кача и там горе. И ще измисля как да я построя. И някой, ако може да ми напише коментар, дали иска да гледа как, например, сега се изкачвам, как меря колко ще бъде голяма. Или просто спирам клипа на пауза и слизам горе да видя да го пусна. Мисля, че втория вариант, който сега ви предложих, ще бъде най-добре. Да не гледате как се изкачваме тези неща, като копая и събирах материалите преди малко. Все си мисля, че съм на креатив и мога да летя. Но не съм на креатив и не мога да летя. Какво направих тук? Не си виждам къща. И трябва да строя. Как ми се завъртят? Започваме с самото строене. Да, и нещо ми е бъгнало и не мога да изтъквам. Да си променя скина.
Кога свърши един стак камък? Ще се върна след малка рекламна пауза. Хора, направих един вариант по-малка, но пак ми свърши камък. Какво е това количество на камък, което използвам? Да, долу ми е селото, там е къщата. Да си направя по-хубава кирка, тази се да чупи. Да, летящ камък над главата ми. Хора. Почваме с дърво. Добре, по-бързо да правя, защото YouTube не ми дава да правя клипове по-дълги от 13 минути, май беше. Нещо такова. Аз съм брилянтен Майнкрафтер. И затова съм толкова добър Майнкрафт. Кавички. Мислех, че е по-ниско. Мислех, че ще ми остане поне 20 дърво. От тук една идея нищо не може да се види. Това беше само оформянето на кулата. Сега почва голямото строене. Да, добре съм се забарикадирал. Стига, бе! И Майнкрафт е бавна игра. В смисъл, отнема ти много време да строиш, много време да крафтваш и да правиш неща, като градите, те не мога да ги намира, пък камо ли да нареждам блокове. Изхъбил съм 3 стака дърво. Дървото.
виждали ли сте мизерни кола? Еми няма да видите. По-мизерна от моите. Еми бива някъде, така да кажа. Бива. Да се личи, че е кочна. Все пак се получи нещо от тази кула. Надявам се видеото да ви е харесал, че после не мога да го кача. На едно сърце останах бързо вкъщи бе дете. И да, хора, надявам се